подкрепим произвола, който те в момента упражняват върху нас, натиска в който е върху нас, начина по който провеждат акциите си, защото това не е правилно. Плаши клиентите, плаши персонала и бизнеса търпи много големи щети. Нашите искания са, повече това нещо не се повтаря, ние сме за проверките, но това унижение и да не остават да работим, се жив рекет, което не може да търпим повече. Аз лично като гражданин съм подавал сигнали за разпространение на наркотици в училищен двор. Нямаше никаква реакция от ръководството на окръжната дирекция на полицията тогава. Но тогавашният директор в момента е директор на главна дирекция национална полиция, главен комисар Атанас Илков. Отказа да ме приеме и да получи информацията, която аз исках да му дам за участието на полицаи в разпространението на наркотици в училищните дворове. Това е срамно. МВР Пловдив има неотложни ангажименти и не може да бъдем приети сега. Има си приемно време, в което трябва да се запишем. Въпреки неотложността на ситуацията, в която се намираме, отказаха среща с нас. Видяхте вас, медиите не ви допуснаха да влезете вътре. Така че най-вероятно ще продължим с протестите в други градове и ще искаме оставката на Пловдивското ръководство. Ако това не се случи, май трябва да поискам оставката и на министъра на вътрешните работи. Очевидно за бездействието, за фиаското в Пловдив. Струва ми се, че този човек, господин Костадинов, можеше да излезе, всички грешим, включително началниците в МВР, и да каже извинявайте. И от това смятам, че щяха да последват много изводи, много поуки и нямаше да сме тук днес. В качеството си на какъв сте тук? В лично качество. Само и единствено в лично качество.